сградата Trade House West имаме все още буквално броени офиси останали свободни. Това е един от тях. Помещение, което е с чиста площ 60 квадрата, разпределено е по интересен начин. Това е голямата стая. И има допълнително нещо като антрей вход. Може да бъде чакалня, например, за кабинет и други приложения. Още един такъв подобен и с подобна квадратура имаме точно срещу нея. Изключително просторен всъщност, разпределен с голям кабинет и по-малка заседателна зала. Ето тук е редно да кажем и може би няколко думи за самата сграда, защото се намираме в сграда Trade House West. Тук, на същия този етаж всъщност, в дъното на коридора има огромен детски кът, има ресторант. От другата страна към входа има аптека. На долния етаж магазини, на последния етаж хотел, още офиси на горния етаж. Това всъщност е една изключително спокойна дестинация за вашия офис или за вашия магазин или за вашия кабинет. Така че възползвайте се, докато все още има възможност.